Сега към един репортаж за награди. На официална церемония министрите на екологията, на финансите и на икономиката връчиха наградите на фирмите с най-високи резултати в кампанията Зелена България, кампания финансирана по оперативна програма Околна среда. Вижте повече в следващия репортаж. 30 фирми са кандидатствали във второто издание на кампанията Зелена България. Участниците, освен задължителните дейности по опазване на околната среда, са се наели с доброволни инициативи. Грижата за околната среда, запазване на нашата природа не може да е еднократен акт. Не е възможно в рамките на един мандат, на едно правителство да се свърши тази огромна работа, която вече вършим и която още повече предстои да завършим. Общо 9 фирми получиха престижната награда за зелен бизнес. Те бяха разпределени в 3 категории – малък, среден и голям бизнес. Сред малките фирми бяха отличени Royal 98 за подпомагане на дейността на Световния фонд за дивата природа по опазването и възстановяването на гори в 10 природни парка и Piazza Italia за организирането и провеждането на събития, които целят създаване на мотивиран зелен тим в компаниите. Една седмица в българските предприятия, в която служителите изпълняват лесни и приложими съвети по какъв начин да се държат по-екологично съобразно и въобще така да спестяват енергия, да ходят пеша на работа. Първенец в раздел средни компании е козметичната фирма Арома. Тя осиновила 52 декара в Габровския Балкан за четвърт век. Призове получиха още Вестиви и Мултипринт за въвеждането на система за проследяване на дървесината, с която работят. Първа награда в раздела големи компании получи Асарел Медет, следвана от Глобал за инициативата им отказ от хартиени фактури и още една минна фирма Елаците Мед залесила 30 декара гори. Ние ежегодно залесяваме между 10 и 15 декара на територията на община Панагюрище, извън нашето производство, което си изпълняваме текущо. И освен това изчистихме 17 нерегламентирани сметища на територията на общината. Специален приз за естетизация на прилежащата територия получи многопрофилна болница Свети Георги в Пловдив. Нейният шеф професор Карен Джамбазов беше категоричен, че хармонията с природата е хармония в душите ни, а това означава по-добро здраве.